Отиваме на инфлуенсър на годината, жена. Александра, страхотна си, но тази година отиваме у Диона. Ехо, здравейте, много се извинявам, че не мога да присъствам, обаче изключително много съм щастлива. Радвам се и го оценявам и благодаря на всички, които са ме подкрепили, които са гласували за мене. Не знаете какво значи това. Обичам ви, прегръщам ви и пожелавам страхотно изкарване.